кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Излезе от печат най-новата книга на обичаната поетеса от Петрич и почетен гражданин Катерина Кирянова. Тя отново е посветена на децата с образователно-игрова насоченост. Озаглавена е «Гатанки и смятанки». Авторката не изневерява на себе си. Продължава да илюстрира сама книгите си, защото, както изподеля, иска да им вдъхне живината, която е чувствала, пишейки за най-малките. Детска учителка, директор цял живот. Ами, обичам си децата и сега, когато имам среща с деца, се вълнувам като артист за премиера. Сега съм поканена в три училища в София. Едното е езикова гимназия, там ще си говорим по-сериозни неща, но малките ме чакат заради тези гатанки и смятанки в най-голямото училище в България с над 2000 ученици. Ами тя е за начален курс, но се забавляват и майките. Наскоро едно детенце изпитвало баща си и майка си с гатанки и вика: госпожо Кирянова, и да ти кажа, срам ме, не можахме да ги отгатваме, тя ги знае, вика. Така че любознателните деца ще намерят много неща в съкратен вид за природата, за флората, за фауната, природни явления и за бита, разбира се, има. Но съчетах с веселите ми закачливи стихотворения математически. Втората част е да, с нови прибавени, но това е юбилейна книжка все пак. Аз имам повод 3 юбилея да празнувам. Това е много любопитно. Да. Устарях заедно с литературния клуб, който е създаден преди 75 години в читалище Брати Миладинови. А там един от учениците е бил Евтим Евтимов, нашия любим поет и съгражданин. Сега аз поступила най-напред при него в читалището. Като секретар на читалището той покани творци от гимназията и мен ме посочих. Аз при Магда Панчева се опитвах да пиша, но тя беше заета с себе си повече. Беше момиче все пак, учителката ни. И групово отидохме и честно казано, те деца, които бяхме при Евтим, всички издадохме книги. Най-много Кирил Спарухов и аз, Магдалена Шумарова, Руми, която много рано си отиде прокурор, майка на три деца, също беше издала, Петранка Чапразова, Бистра, много бяхме активни, много плодовити. Още тогава Евтим усети кои деца ще се развиват в тая област. Все пак, ако не издадеш книга, това не значи, че не обичаш литературата. Колко години бяхте член на литературния клуб? И тук е другият юбилей. Ами да, ами толкова години, че станаха 60. От 64-та година. Ние бяхме в гимназията тогава, а аз започнах да пиша в прогимназията в училище Гоце Делчев. Те обявяваха дружинните разни конкурси за пролета и този, който беше за родина, получих втора награда. Малко се поядосах, че дадоха на едно момче първа, което беше взело от тук, от там, от Младен Исаев, от други поети и сглобил родина. А моето беше Зимна картина. И това, че не било с такова заглавие, е второ място. В годините, нали, нататък, имала съм прекъсване. По различни причини. По бедност, честно казано, ние не сме били богати. Баща ми беше електротехник, обикаляше всички планински села да им закачи крушките и накочените даже. И го обичаха, токаджията му викаха, а ние бяхме лишени от неговите грижи и ласки. По цели месеци го нямаш. Цели огражен свет на обаче. 60 години сте член на този клуб. А от колко го ръководите, госпожо Кирянова? Тук е разковничето за третият юбилей. Ами тук има една грамота. Аз като я намерих, се израдвах с лика на Георги Димитров. Значи аз съм водила 10 години литературен кръжок в Антон Попов, в Пионерския дом. И сега 30 години с възрастните стават 40. 30 години.
Връщаме се пак към гатанки и смятанки. Има и много илюстрации, да, които са прекрасни. Тези илюстрации от предварителния разговор стана ясно, че са ваши. Но те ни препращат и към друго, което ще направите, а именно подготовка на една изложба, да, която ще включва пак ваши илюстрации, намерили място в много книги. И картини ще сложа, натюрморти ще има. Рисувала съм някога повечко, имала съм си ъгълчи, където да си цапам, да си боядисвам, дето се казва. Но тук ми е тясно, тоя музей, не знам къде да го изнеса, то са грамоти, то са награди, пакети, то просто това е работния ми кабинет всъщност. Тук се зараждат всичките ми вече 56 книги. Така, значи може да отбележим и 55 като юбилей, а това е 56-та книжка. От Македония много награди, почти половин стена. Прилеп, Щип, Скопие, Охрид, в Струмица сме били с хуманна цел да помогнем на деца в инвалидни колички, по-модерни да им купят, да се движат. И там се запознах с Рози, Рушка Спасовска от Скопие водеше тая дейност хуманитарна. Продадох цял сак мои книги и картини. И остана едно петле, тя вика: Катерино, ми се роди внуче, ти го дай шо петел да го имаме дома. Да. Госпожо Кирана, през всичките тези години при срещите ви с различни поколения подрастващи деца, променят ли се те отношението им към книгата? Какво ви прави впечатление? Това отношение се създава в къщи. Аз вчера щях да се разплача. Баба, възрастна жена, си купила преди известно време разказите, ми вика: тая книга ме разплача, кате, много ревах на тия разкази, живи истории. Внучката е с нея пети клас, имам празничен календар, бабата искаше да ги купи, вика: не искам книга, не ми купувай книга. Аз се свих просто. Бабата си запази новелите ми, най-тежката корона, която пътува по България и получавам отзиви от Враца. Цял пенсионерски клуб я чете. От учителката, която видяла пародия на моя юбилей и ми писа дълго писмо, че много харесала песните ми, мене харесала учителка, пенсионерка, и така станахме приятелки. Иконата Света Катерина ми изпрати. Кате, вика, в Борован сега те четат. И се сещам, че Леля Ванга ми каза: на стари години, че е до Светоките, знаете. И аз ополих ученичко в видни очи, къде и викам, ще ме знаят. Ките знаят с книги и песни. Аз щастлива се прибирам, викам: мамо, Леля Ванга ми каза, цял свет ки ме знае, познат, че много чета книги и пея в хора на Иван Димитров. И стана известна с песни и книги. Не вирувай, мама не беше от тия, които тачиха гледачите. Какво искате да кажете и на родителите, и на бабите, и на дядовците, точно за това, за което говорим, за възпитаването на отношение към книгата? Аз мисля, много отрано трябва. Дори майката, която носи в отробата дете, трябва да му чете, трябва да му пуска музика. Аз съм автор с Лобушки на няколко дискове с детски песни. Има наши песнички в учебниците. Защо тия майки дават му още прогледнало, дават му таблета да си гледа детски филмчета или нещо закачливи там историйки, даже с глупави изрази, обидни, а не му разтвори шарена книжка и да му каже: а сега виж какво има тук, какво е това животно, това е птица, това е... Значи околния свят, претворен от творци и художници, е най-доброто помагало за затвърдяване на знанията на децата. Гатанката също развива мисленето, развива въображението. Много е лесно, нали, да кажеш: кафяви топчета, бодливи джобчета, лъскави и гладки, печени са сладки. Но то трябва да помисли сега, кои са тия скрити в бодливото джобче? Кестена. Обаче някой не се сеща, дори възрастни някога. Казвам: сух, излиза, мокър се връща, има го във всяка къща. Пулят се, викам: чадъра, бе! Аз ви благодаря, да, за този разговор. Това е важно послание. Мисленето, въображението на децата, а логическата вече мисъл са смятанките. То вече ще се научи по много лек начин.
да прибавя, да изважда, да умножава и да дели с едно стихотворение, което е само мой патент. Аз не знам друг поет да пише такива математически закачливи стихчета. А за нас е благословение да се докосваме така на живо до вас. Благодаря ви и очакваме деня, в който ще подредите и своята, да, абсолютно, изложбата с тези. Имаме арт галерия вече, читалището винаги ни отваря врата. Бяхме вечер на шегата, имахме и от София поети. Всеки прочете нещо весело и стана прекрасно, но се комбини. Може би дублираше с танци някакви в големия салон и не можахте да го отразите. Много смях падна. Ще продължат срещите на поетесата Катерина Кирянова с ученици, защото авторката се отзовава винаги на отправените покани от учители и училищни ръководства, а и не само. Много пъти е специален гост на празници в различни градове на страната. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.